Години наред Балчишка община празнува празника на пенсионера на това място в Текето. А за първа година се празнува в обновеното Теке, което беше в много лошо състояние, но благодарение на спечеления проект от община Балчик и най-вече на кмета господин Николай Ангелов, виждате едно обновено Теке. То беше в много лошо състояние, покрива течеше, фреските бяха увредени, нямаше покрив на имарета, но ето виждате сега едно прекрасно нещо, което се случи за цялата община и за нас тук, за пенсионерите.